Браво, Стречо. Айде, здраве. Айде, здраве. Айде. Пас. Пика. Без конс. Всичко. Контра. Ево, yes. Такова пара. Стефчо, честно, ти си е баси, господа. А така. Терц, майор. 50 имам. Спокойно. Айде, почнахме. Някой звъни. Ще играем ли сега, какво правим? Чара, бе, копеле! Аре, че се изнервям вече! Е, спокойно да няма да сте за първи път, Валат. Сефте. Сладката е много вкусна. Добър вечер. Добър вечер. Това са мои приятели, играем карти. Заповядайте. Чувствате се като дома си, спокойно. Ето. Обичам оригинал. Куснете каквото искате. Ето тук с мен. Искате ли една салатка? Не може, като си рекал. Кво ме зябате, бе? Я почерпете една цигара. Огънче? Мерси. Ето, заповядайте. Пак мерси. Си пи една ръка и къде? Искате ли? Добре, пичуваме. И сиренце, моля. Заповядайте. На здраве да ви е сладко. На здраве. Здраве. Това е тая, бе, пич. Каче, каче. Никва не е, бе. Съседка от тук, от блока. Има проблем жената. Да, бе, като гледам много яко го е закъсала. Чудете да играем. Спокойно ще се оправя. И какъв точно е проблема на жената? И как мога да е проблема на жената? Сина я бие, като се напия някакъв идиот. Турмози я. Извън на минавратата се помолиме да спи в нас. Класика. Ага. Ама ти я познаваш така? Не, не, я познавам. За първ път я виждам. Абе, обади се полицията. Не, знаете ли какво? Дайте да се качим горе и да го набием това, а? Айде, иначе годеникът ти ще разбере от кой бордей Каш, бе. Хайде, време да се прибирате, че съм на работа. Ей, сегичка. Бре, че толкова колко часа стана. Бързам за работа и вече закъснявам. Момче, да дадеш някой лев, поне едно кисело. Добре, добре, да. Ще да. Ето.
Може. Не може. Аре бе, геронтофил! Абе, Стефче, кога ще допием ракията? Когато кажете, бе. Само да не е до вечер. Чето? Сгаля съм. Ами, ти ли е малко младичка? До кога сте явна там, у вас? Цяла нощ. Тихна бе, копане! И какво? Верно! Всичкото говори 5 кинди, да. Поне ефтиночката излезла. Много забавно, много забавно. Чакайте малко. Не може така, не мога да... Господ, здрави да ти давам, момче, е жив, да си не ме остави на моя хаймана, ще ме убие. Моля ти се, нека остана още малко, баре ми ряса. Ще ме угори душичката ми, ще извади майка, моля. Добре, чакай. Добре, спокойно, ще го... Добре. Довесте. Здрасти. Mm-hmm. Прирях се, да. Обидаме ни гости. Не знам. Не, чакай. Чакай, Галя. Какво стана с Галя, бе, копане? Галя. Нищо не става с Галя. Що, бе, копане? Заеби, у нас нощи пак ми се натреса направо, не знам какво да правя вече. Коя е вълна дъртата ли? Пак ли плати? Сори, че се баме, бич. Обаче има една идея. Тая вечер отиваме на бар. Стигаме до късно. През това време Анан чука, звъни, чака, ама кур. Прибираш се в 1 часа. Няма никой. Лягаш си и живота почва от начало. А? Става. Готин? Става. Яко. Това не е лошо. Нали? Пасив, какво се забърка? Затегнете коланите. Спрете! Полет е незаконен! А? Една тъпа реклама, бе, не си ли гледал? Много тъпа реклама. Много тъпа. Тъпа, а?
Ели бе, момче, цяла нощ ли ще те чакам? Стига вече, писна ми. Не дай така бе, момче, не ме пъди, грехота е, чуваш ли? Не дай да ме пъдиш. Виж ли, това е прекалено, моля ви се, повече няма работа тук. Моля ви се. Синът ми е шашев, ще ме претрепе. Какво правите? Отворете ли, госпожа! Момче, извиняй, че те оставих навън, ама така се оплаших, като видя пияни хора, просто... Нали, той шашевия моя. Е, я направи нещо и на мене там, да и аз да хапна малко.